Здравейте хора, съм Малин 250 и днес ще играем Blockman Go. Blockman Go. Чакам. Айде, join the game. И ще играе на Bed Wars и после Egg Wars. Bed Wars. И аз не може... служих вече. Много ми харесва Bed Wars, ми е любимото. После Egg Wars, после паркур. И него ще играе някой път. Наскоро не ми жаде. Наскоро. Кажа някой. Да, това ниво! Тук сме много добре вече. Правя само тук едно място и видра Айрон. Айрон ли това, да? Май сама. Ако искаш да живееш. Ние сме 4, чудесно. Оставим 5, ще сме по-добре. Моля. Ще се върна, като почвам, че винаги се бави. И хора, след 10 секунди почва. Чакам и за една секунда. Почина. Така. Според мен ми трябва 50 или 40. Друг път съм сокал 43 мисля. Това ще видим. Ще да ви благодаря. Thanks, my friend. You are not my friend, but I stay for you. Thank you! За да беше малко тъпко да кажа. Няма. Не, тук да е. Мисля, че почти... Идиотът, че според мен. Oh my god! Is it it? И за така, че хората го правят, за да не могат да идват други, те където са срещу мен. Защото дойдат ли вече сме умрели. Не точно. Добре, не му го показвам. Дали да го ставят или не го кача мен? Така че няма. Не ми харесва. Така. Ми трябва още малко. Аз мисля, докато не виждам ти. Не бе. Нямам нищо. Защо е бъдно? Защо е там? Много бърз. Благодаря. Така почти свърших, още малко не стане. Мислете, които още не са разбрали, правя си парагреда, за да не минават лоши. Не лоши. Аз ги наричам така лоши хора. Не. Защото са срещу мен. Те където са срещу мен, аз ги наричам лоши. Защото съм тъп, за това. Я се виждам. Тук ще го щупа. Накрая. Неизлишно. И хора, върнах се. Почти готово мисля. Защо е тук пък? Той го служи това. Не да бои от мене. Трудното да оправиш. Веднага, ставай. И хора, върнах се. Сега тук трябва да си нападаме. Маса бе! Тук ли сме? Кой не го е продължил бе? Не си чупа главата. Не така. Тук и тук. Готово. Сега да оправя стара.
Тези игри са вземат 4 едмералда хора на призако, за да могат да отидат да се направят да имат нещо. Други по-хубави неща могат да се направят. Сега ми трябва злато. Не го искам да го оставя. Марази! Ще рази малко. И хърваме се. Ще ми кажа камера ми да ме пазят. Така. Който им ръха един път. Ето е малко. Беше стигатно. Но не и за меч. Вероятно ще... Друго ще взем 24 значи. Не 25 не трябва. 25 декември. What is going on? Забравих, че не направя нещо. То скъпачи направихме така... Едно ще идти, нали е такова. Може ли да ти са какви са? Нали на бедло да си бъде. Ами да се стъпи да пазят леглото. Все. Но ето ти ще го правим външно. Защо? Но после как влизаме, имаме тайна. Ако не така да правя. Не пеш. Ами сме двама от моите. Ще сме двама от моите. Глин се повече от нас. Благодаря на това, да ми не служи това тук. Те другото мога да изкача да ме нещо. Май. Друго вече има диамантен меч някой. Ръкнато за всичко. Блоко да хубаво. Тези не стига. Тези не стига. Къде се блок? Взема диамант. Благодаря на това, къде има направя път тук. Това човек още не се оправя. Още нуб. Не би предвид, че е нов. Не, че е такъв. Не знае как да играе. Ако ги атакувам. Направя килка, защото той със сигурно ще служил обсидиан, мисля, че няма обсидиан. Сигурно ще се... Да, има обсидиан. Сигурно ще се служил обсидиан. Аз да мога да приключвам. Айде да сподобри голда. Бързо. Много бързо вземаш един диамант. Браво.
Блокмен Булфора е нова версия. И по-добра от старата. Взима? И по-добра. Вот, 4 диаманта. Ради. Не четеш. Как можеш да си увлече си? Ако така не забравяйте се абонирайте се канала, да пъснете лайка на повече абоната. И чао!